където се появи, аз предизвиквам с някакви веселия, аз съм най-популярната личност на вашата книга. Ти просто си се написал. Кажеш глупости да пие само защото е безверен. Не ме учете вашия глупост. Колкото е по-богат човек, толкова повече обича муфтата. Това ти дай още да яде. Ти си поздравя, че съправяваш моят горек, който бъде е все. Попапал ме Бог! И най-малко искам да обидя парията. Защото там, ако някой се чеши като бебе, уроки да се чеши. Още на другия ден ще е и трига. Ти наистина си поводял, това е единицата на сина ми, контета, що? Никак не мога да ме разбера. Силба не била за вас, че съм просто атани. Thank you.
камера. И ти само се видяхте. Ние на кратка част от съпругата си. Ама вие наистина не се ожените. Ето и ще ме от мъртвата и да знаеш. Мишка, верна ли? Еми... Верна ли, какви неща са работа с жени? Долнира! Сила, внимавай тук Мирана за моя жена. Мирана? Да. Значи не сте жени? Не. Но от една страна това е добре, ама трудно е много да знаеш. Жел, слушай. Силва иска непременно да присъства на днешното тържество и тъй като няма друг начин, минава за съпруга на Божа. Мина, а ти минаваш за тядото на гоните, да? Боже! Боже! Тядото за тастото на гоните. Ако не ми се хвърли да ме души, за това съм служено за Силва, бери бачи ще докажа, че фактът е фалшив. Ако някой след малко няма да бъде между живите, това ще съм аз, а не. Ами, това можеше да направиш и по почтата. Позволете ми да ви представя граф Ферчиан с съпругата. Пристигнали сте направо от гората. Това е за мен.
ти пели бати, стари, разкаче, неудачники, кулейки. Истина си. И вас не искам да оскърбя, съжалявам. Ето и приятели, че мен си го взема за някакви срок. Ай, приятел, че аз едва виждам, че не съм те познал изобщо до сега. Дами и господа, моля, че покажете танцовия салон. Еми, ще обещаваме си. Кое обещание? Щас, си. Извини ме, сега не мога. Боли ме това, просто не мога и сега. Отличен жена ми и аз се отличам. Сте позволите ли? Най-голямо удоволствие. Ти да потанцуваш малко. Върви, синко. Минавам за баща на младия граф Фони Кенчиан. А ти за коя се представи? Аз съм дама от висшето общество. Да. Моля да пазите от стария княз, който познава бащата на Бони. Служили са в един ескадрон. Ама ние вече се видяхме. Трябва да си кажа, че стария княз е един изкукуригал идиот. Ма моля ти, за ако не беше изкукуригъл и ти нямаше сега да си тук. Нали? Това има нещо верно. И все пак ти, защо се изтърси чакващо да беше като във вие? Ще ти кажа. Но, моля те, от пълен секрет. От пълен секрет. Онази ужасна старата княгиня, за княгинята, тази стара усойница. А, а ти дали би да искаш да кажеш, че тя не трябва да научиш? Нищо, нищо, нищо. Внимавай, внимавай. Аз лично нищо няма да й кажа. Ти внимавай, какво да ми покажеш лично. Абсурд! Тази стара усойница иска да обвини сина си Едвин за неговата предночетка Щаси. А Едвин обича сина. Едно младо хубаво момиче от вариетето на Будапешт. Добре, и за какво се реши? Тази стара усойница не може да разбере човешките сърца Цивика. Не питам. Дошли сме тук. За да усвоим годежа на Едвин и Стаси и да смекчим сърцето на старата и безсърдечна бе. Княгиньо, негово височество князът ви моли. На кого говориш, Мишел? Как на кого? На ти. Негово височество князът, нейният съпруг и Адик. Тишал! Да пръсти, Тон, ти господа. И
Мугин Силика, ако тя не се съгласи Едвин и Силва да се оженят, ще я издадем я и вас. А след това да станем на пуки, нали? Мишел, Мишел, мисли! Мисли какво да измисли, Мишел! А, да? По дяволите и кръстовите и чудовете. И аз така казвам. Да се жертваме! Да се жертваме за народите, пак ако ще да станем на пуки! Няма да отговаряш най-накрая. Писна ми да се занимава с теб. Аз съм добре си как. Защо ти жени се случи? По любов! Как любов ти право? Как любов не е част от мисло? За любов! За любов! Аз разбрат ти! По смет! Бави мъжлете ми. Тук съм. Те ми се жалей. И аз не се тъжих за... Мишка е на чаша с котелът! Никога не съм допускал, че можем да се срещнем при подобни обстоятелства. А вие може би сте очаквали, че ще приема на сериозна комедия с подписването на брачния договор, поверете. За щастие, показвате за това ваше малко тържество, ми попада на тъкмо на две. Силва, тази покана беше отпечатана без мое знание. Както виждате, този годеж още не се е състоял. Но тази вечер ще се състои. Всеки ден пращах телеграми до Париж и всеки ден ми ги връщаха обратно с надпис. Лицето неизвестно. Сега разбирам защо. Вече стигнала крепиня боли печия. Мама, помислете си какво би станало, ако се представих пред това аристократично общество като Силва Валенско и исках да изпълните задължението си по договора. И щях да бъда най-щастливия човек на света. Значи сега да не бях съпруга на Бога, вие сте отказали от всичко? Има ли смисъл да говорим за това? Не, все пак аз искам да знам какво би стана, ако не бях съпруга на Бога. Да, вие сте съпруга на Бога. И на мене ми е трудно да си представя какво точно бих направил. Щях да говоря с майка, щях да говоря с щастие, тя би ме разбрала, но все пак. Силва, толкова много те обичах. Още те обичам, Силва. Моля, моля, не се притеснявайте. Аз просто изпробвам вашето въображение. Защото все пак аз съм съпруга на Бони и нашият брат е щастлив. Поздравявам ви наистина. А вие, кога ще последвате младите? Още тази вечер. Радвам се, графиня, че ми оказахте подобна чест да присъствате на това мое малко семейно тържество. Да, очертавам се една приятна вечер. Следната вече е компанията. Беше само един сън.
отдавна разбрах, че вашето заведение е прекалено долнопробно за моя край. Ти ли към теб, шеф, т.е. извинете, княгиню, моля за извинение. Не знаех, че княгинята и нашата цилика са едно и също лице. Да, но нужда да извиняваш, ще е добър. Защото... цилика не са едно и също лице. Какво ще кажеш на всичко това? Щастието на Силва и на Еми. Аз мисля, че нашата разпяла ви е направила по-мъдра. Тази разпяла някога разби моя живот. Разпялата е болезнена на този, който става на перона в Еми. Другият, който маха с кърпичка от прозореца, бързо забравя. Хай, хай, трудно се спира, лад, кой ще не ти? По-наклонно. Княгиня, наистина вие летите по наклона от царица. Царицата на чалаш. Вие се превърнете в една обикновена, коравосърдечна княгиня. Не обичам. А, тега разбрах. Ти не обичаш.
искам да намеря съпруга си и да си върви. За това не си отговорил сега. Силно. Вие не сте щастлива с този брак. Защо да съм щастлива? Графиня съм, имам съпруг, който ме обожава. Силва, Боги не ви интересува. Вие се ожените за него само за да ви отмъстите, признайте. Не си въобразявайте, че можете да притежавате всичко, което ви желая. Само една твоя дума и този годеш няма да се състои, заклевам се. Сил! Сил! Само си мисля, че може би нямаше да бъдем щастливи.